to open this conference. For me it's a great pleasure. Join all guests to be here. Да открие конференцията. С нас е нашия диамантен спонсор, който е от Астелас. Той ще ви приветства. Виждате тук след малко видяхте спонсорите, пак ще се завъртат. Така че благодарение все пак на всички вас и на индустрията това събитие става възможно. Започна с съвсем кратко встъпление и ще обещая нещо, че ще говоря по-малко, отколкото е времето за одобрение на един нов лекарствен продукт в Европейска агенция по лекарства. Благодаря на професор Бенишева за грандиозната идея, която я беше осенила още преди ние да влезем в Европейския съюз, и тя осъзна, че пътя ни е заедно с останалите на нашия континент и предложи идеята, която явно работи, събра около себе си хора, които я подкрепяме, уважаваме и следваме, защото нашият капитан на кораб ни води към наистина явно с тази пълна зала и с уважението на тези официални гости тук, потвърждава, че сме в правилната посока. Можем да отбележиме 15 години Българска асоциация за лекарствена информация. Добре дошли! И в продължение на хубавите думи, които тук прозвучаха като начало, аз съм натоварена с изключително приятната задача от министъра на здравеопазването, доцент доктор Силви Кирилов, да ви поднеса едно приветствие с пожелание за ползотворна работа. Уважаема госпожо Кук, уважаема професор Бенишева, уважаеми организатори и участници. За мен е удоволствие да открия годишната конференция на Българската асоциация за лекарствена информация. През тази година тя преминава под знака на рождения ден на вашата организация. Уважаема госпожо, уважаема професор Бенишева, уважаеми колеги, за мен е изключителна чест и привилегия да се намирам на този форум и да ви поздравя от името на академичното ръководство на Медицинския университет София и лично от името на неговия ректор, професор Бойчо Ланджов. Колегите, които са тук, дамите, които са в управителния съвет и 15 години са успели да работят за това българските граждани да знаят повече за лекарствата, регулаторите да бъдат доброжелателни и с това интересно заглавие да ни убедят, че наистина регулациите, освен че са много важни, имат огромно значение за това как лекарствата стигат до хората. Аз след 25 годишна академична кариера вече не се изчервява. Сега, понеже си го написах на английски, има една изящна словесност, която не винаги е. Плюс аз съм от дружби и ние си изразяваме малко по-грубо и ще си го прочетим на английски, ако може. Още повече аз съм фен на heavy metal, има една група на Stormtroopers of Death и те имат една песен Speak English or Die, така че това Уважаеми дами и господа, представители на Министерство на здравеопазването, уважаема госпожо Кук, уважаема професор Бенишева, уважаема професор Петрова, уважаеми господин Кирилов, уважаема професор Велкова, заместник ректор на Медицинския университет, уважаеми дами и господа официални гости на събитието от България и чужбина, от свое име и от името на ръководството на факултета по обществено здраве при Медицинския университет София, за мен е чест и удоволствие да ви поздравя всички присъстващи по повод 15 годишнината от създаването на Българската асоциация за лекарствена информация. Както и професор Сиджимова каза, ние се чувстваме така, че нашето семейство още повече се е разширило на факултета с тази асоциация. Адмирирам инициативността и отдадеността, с която БАЛИ така методично осъществяват своята визия и мисия. Успехът не е най-важното, то е единственото, а преуспелите разбират, че ключа към него е в самите тях. Но тази решимост трябва да е подплатена и с значителен интелектуален капитал, защото именно интелектът е валутата на бъдещето. First of all, this is an amazing event and a big congratulations to BADI
And I have to confess that until I was invited here by Dr. Kirilov, I didn't know what BADI is, but in the last 24 hours I've learned a lot about it. And it's one of these organizations that really helps us understand how regulation translates into real life. So we really appreciate the work that you're doing. I've had the pleasure to meet Professor Benisheva and many other colleagues over these past 24 hours, and I'm very excited about the work that's being done. I'm just to congratulate you. Have I done my job? Която е нашия имаме така наречен advisory board. Тя е член на нашия advisory board в Тена. Барбара Зикмюлер, която е председател на Немската асоциация. Това са нашите модератори. Благодаря много. Аз, за разлика от професор Момеков, все още се изчервявам, може би трябва да ми точно 10 години. Но за мен също е огромно удоволствие да бъда днес тук с вас. Благодаря на Емар, че се съгласи да дойде. За нас това е изключително важно, тъй като човек с вашия опит, с вашите познания, с достъпа до информация, който имате, е изключително полезен за дискусиите, които се случват на национално ниво. Пожелание да бъдете винаги на крилата на успеха. Thank you very much. First of all, let me also congratulate BADI, Tatjana, you and your team for this 50th anniversary. It's a pleasure for me to be here again. Това е председател на Немската асоциация, професор Зикмюлер. Тя ще представи какво правят те там. I'm very happy to be here and have the possibility to congratulate BADI again. So this is an event, Meet the Regulators, so I want to thank Professor Benisheva and BALIT for giving us the opportunity not only to meet the regulators but also speak to them. So I'll be representing the pharmaceutical industry, the innovative part of it today. I'm director of the Association of Research-Based Pharmaceutical Manufacturers in Bulgaria. Giving you heartfelt thanks for what you have done once for this wonderful gathering here with this exchange of ideas, as well as for the 15 years, which is an unmitigated success story. So big compliment. Thank you. Така да бъде по-информативно за хората. Благодаря ви за вниманието. Аз искам да благодаря на целия си екип. Не само not just the management board, not just the advisory board. The technical staff is quite important as well. Without them, these events couldn't be possible. So, благодаря на всички. Okay, I close the event.